Здравейте! Има една голяма група от хора, преминали вече през COVID. Някои ги отчита статистиката, други преминават леко през болестта и дори не стигат до личния си лекар. Какви поражения върху тялото и психиката нанася коронавирусът, вече се почва да става ясно. Това е едната тема днес. Другата е облечена в цифри и е важна за всички останали без работа и получили подкрепа заради пандемията. Вие сте с Още от деня. Ето кои са гостите. В Още от деня очаквайте социално-икономическите мерки на държавата в битката с кризата. До кога ще продължат да действат? В студиото министър Деница Сачева. И още живот след COVID. За националната кампания на Българския кардиологичен институт говори професор Николай Димитров. Имат ли достъп всички нуждаещи се до държавните мерки в COVID-кризата? Тук и социалният министър Деница Сачева. Здравейте и добре дошла при нас. Здравейте. Днес обявихте промяна на мярката Запази ме. Каква е тя? Това, което предлагаме да се промени от 1 януари, това е по предложение и по настояване на браншовите организации и също така и синдикатите и работодателските организации. Предстои да го обсъдим с тях в НСТС. Мярката да се преобразува и да бъде 75/0, 75% от осигурителния доход. В момента е 80% от минималната работна заплата, твърда сума, т.е. 480 лева. Когато вече е 75% от осигурителния доход, вече зависи какъв е осигурителният доход, но ако да кажем, вземем сектора хотелиерство, ресторантьорство, туризъм, където минималният осигурителен доход е 800 лева, 75% от 800 лева означава, че парите, които ще вземат хората, ще бъдат повече. Повече от 24 лева на ден. А възможно ли е там, където работодатели са осигурявали работниците си на много по-ниски прагове, тази сума да не е 24 лева, ами, например, да е 20-21 лева на ден? Те няма как да са ги осигурявали на по-малко от минималната работна заплата, така че няма как да бъде по-малко от 24 лева. Разбира се, когато са на 4 часа, тогава вече те и в момента взимат 12 лева. Всичко зависи от това на какъв е договора, дали е за 4 часа или за 8 часа и какъв е осигурителният доход. Но за момента ние имаме много повече оплаквания от това, че те взимат твърде малко в сравнение с това, за което се осигуряват. И не бихме искали да стимулираме негативни практики, хората да започнат да се осигуряват на по-малко пари, само защото чувстват, че е несправедливо да получават 80% от минималната работна заплата. Каква сума прогнозно сте определили за изплащане по тази мярка? Защото тя сега се завишава. За момента това, което имаме като кандидатстване е за около 20 000 души, а като 3 000 от тях вече са получили парите си. Смятаме, че първоначално обявената сума от 50 милиона ще ни стигне за покриване на този риск. Ако има някакви допълнителни необходимости от средства, имаме такива буферни, можем да си го позволим. В посвета и у нас получаваме такива сигнали, а и показахме такива репортажи, че хората не получават на време тази подкрепа от 24 лева. Казват, че е непрозрачно, не могат да разберат кога са преведени тези пари, кога ще бъдат преведени, кога ще си ги получат. Ще стане ли това преди празниците и за кои месеци те ще получат преди празник? Тези, които бяха затворени с заповеди на местни органи още от последните дни на октомври и за целия месец ноември, това са основно нощни заведения, те ще получат своите пари преди празниците, включително и между празниците ще се могат да се получават средства, защото всички наши служители ще работят. А тези, които трябва сега да кандидатстват за декември, най-вероятно ще получат своите пари в началото на януари, но това е обичайна практика, пак казвам, защото заплатата за ноември вие обикновено си я получавате декември, заплатата за декември обикновено я получавате или в края на декември, или в началото на януари. Така е, но всеки иска нищо по-различно от това, което Всеки иска да има повече средства и да разполага с тях преди празниците, защото знаем, че тогава сърцата на всички са по-широки и искат да има по-топло вкъщи. Разбирам. Но за да се върнем пак към тази мярка за пазиме, означава ли това, че сега компенсациите на работещите бизнеси са в ръцете на работодателите? Ако те са осигурявали работниците си на реални по-високи доходи и не са укривали доходи, тогава работниците им ще бъдат компенсирани сега с по-справедливо. Разбира се, че това означава, че всеки, който е живял по-справедливо, т.е. не се е опитвал да заобикаля правилата, ще има по-добри възможности за компенсации. Обратното, този, който не е правил това,
няма как в момента да разчита на общата солидарност. Но това обикновено не е въпрос, който е само от страна на работодателите. Понякога и самите работници принуждават работодателите си да бъдат осигурявани на по-малко пари, защото самите те не искат да дават и да участват в общото осигуряване. Но това е един друг въпрос, една голяма тема, свързана с пандемията. Дали може да има благосъстояние, когато има толкова много опити да излезем от правилата през цялото време? И дали благосъстоянието е единствено и само въпрос, който е въпрос на правителството, дали това не е тема на всички нас? Защото виждате, че дори днес, когато обявихме мерките, един от първите въпроси беше как точно да направим така, че да ги заобиколим. Така че това е нещо, което ние би трябвало да се замислим, дали трябва да продължаваме да имаме подобна реакция всеки път, когато се въвеждат правила. В криза трудно се правят корекции. Едва ли сега работодателите могат да направят така, че договорите да бъдат сключени на по-високи суми. Така че, така или иначе, трябва в време, в което е по-спокойно, да се мисли за това. Но бих казала, че именно мерките на правителството за запазване на заетостта, тъй като работодателите няма как да се възползват от тях, ако няма трудови договори и ако няма правоотношения между тях и работниците, им доведоха до това, че, например, в сектора на хотелиерството и ресторантьорството почти една трета от договорите бяха осветлени, излязоха на светло. Има хора, които, да кажем, нямат трудови договори, работят на черно и на тъмно и те сега няма да могат да се ползват от такива компенсации. Но какво прави Социалното министерство за така наречените изключени хора, които не са били обхванати нито от социални патронажи, нито от подкрепяща грижа? По никакъв начин те не са попадали във вашето поле зрение, но сега се нуждаят от подкрепа. Имате ли мерки, свързани с тях, социални мерки? Достъпни са социалните помощи за всички, които нямат доходи, включително като се започне от еднократна помощ, като се мине през помощите, които са месечните помощи за социално подпомагане, помощи за отопление, помощи за топъл обяд, домашен социален патронаж. Използвам възможността да кажа, че днес обявихме новата процедура за 85 милиона лева за патронажна грижа. Общините могат да кандидатстват, за да могат да осигурят патронажна грижа за своите уязвими граждани. Това са възрастни хора, хора, които са с увреждания, хора, които са карантинирани. За тях може да се осигурява обслужване по домовете, закупуване на хранителни продукти, лекарства и други. А също с този стандарт ще може да се, общините могат да използват и тези средства за социалните услуги, за това да закупят дезинфектанти, предпазни средства. Ако се наложи някъде да се командироват служители, също могат да бъдат използвани и за допълнително материално стимулиране на тези, които работят в социалните услуги. Но да се върна на въпроса ви, някой за да е изключен, все пак някой трябва да подаде сигнал за този човек. Дори ако той самия не може да потърси помощ, близки, роднини или съответно съседи, хора, които виждат, че някой бедства, би трябвало да се обърнат към социалните служби. Ние ежедневно получаваме такива сигнали за бездомни хора, за хора, които имат нужда от подкрепа, хора, които са изоставени от техните близки и реагираме на всеки случай. Вчера от Асоциацията на индустриалния капитал настояха за нови 150 милиона лева, които да бъдат насочени към бизнесите, които не са затворили, но пък имат ниски приходи заради това, че транспортни фирми, например, или големи магазини, които не работят. Това е в полето, разбира се, на Икономическото министерство, което работи с този тип помощи, но в тези фирми работят хора. Хора, които получават по-ниски или почти никакви заплати. Към тях коя мярка е насочена? 60-40 ли? Специално за сектора на транспорта мярката е 80 на 20. Не само за туризма, но и в транспорта тази мярка е 80 на 20, т.е. 20% плаща работодателя, 80% се плащат от държавата. Почти 9000 са работните места, които са запазени в сектор транспорт, именно благодарение на тази мярка. 77 милиона лева са платени по нея за двата сектора, и за хотелиерство, ресторантьорство, туризъм и за транспорт. До кога ще продължи тази мярка и въобще всички мерки, до кога планирате да продължат? Конкретно мярката запазиме на този етап продължава до 31 януари, защото до тогава е затворените бизнеси. А другите две мерки, 60 на 40 и 80 на 20, имаме готовност и подготвяме в момента документите да продължат до края на месец март. Увеличават ли се исканията и кандидатстването на работодатели по мярката 60-40? Да, последните данни, които мога да ви дам, че до момента са изплатени 615 милиона лева и
500 хиляди и говорим за специално в този период последния, са запазени почти 108 хиляди работни места от третия период. Иначе общо за целия период на мярката от март месец до сега са над 250 хиляди работните места. Има ли опасност парите по тази мярка да свършат и работодатели да не могат да кандидатстват за срока, който е определен? Не, напротив. Дори днес имахме разговори с финансовия министър, с господин Ананиев. Ние имаме готовност да заявим нов заем по ШУР с още около 300 милиона, така че да подкрепиме мярката и за следващата година мярката да разполага с почти два пъти повече пари, отколкото са заложени в бюджета. Но това е още в процес на обсъждане. Кога ще се вземе това решение? Имате ли представа? В рамките на тази година се надявам да можем да вземем това решение. Иначе 300 милиона за следващата година са ни напълно достатъчни, за да обезпечим периода до края на месец март. Ако се налага, пак казвам, да се продължават мерките до месец юни, тогава просто ще потърсим допълнителни заеми. Самоосигуряващите се с група, която непрекъснато има своите искания и заявява желание да получи подкрепа и не получава такава. Как могат самоосигуряващите се професии да стигнат до помощ в това кризисно време? Самоосигуряващите се професии зависи за кои от тях говорим, защото те са много различни, но знаете, че за тях беше основно мярката, която е свързана с кредитите до 4500 лева, които сега се разшириха до 6900 лева. Почти 25-6 хиляди, тук при мен са числата, са се възползвали от тази мярка, са получили кредити. Разбира се, биха могли да, тези, които не са получили до момента, могат да използват именно тази мярка с безлихвени кредити. Отделно по мярката за краткосрочна заетост, 290 лева на месец, могат да, тя е отворена за самоосигуряващи се лица. Мярката подкрепа на родители на деца до 14 годишна възраст също е отворена за самоосигуряващи се лица. Там трябва да отговарят на подоходния критерий от 915 лева на член на семейството, но самоосигуряващи се лица кандидатстват и в момента по тази мярка. Казахте колко са запазените работни места, но как се движи безработицата в момента? И променя ли се профилът на хората, които търсят работа? Безработицата беше 6,7% за месец ноември. Сега има малко увеличение, 6,88% към 15 декември. Може би ще приключим с малко по-висока безработица до края на декември, но отново ще бъде едноцифрено число. За момента няма промяна на основния профил. Основно безработните хора, които се регистрират от секторите, на които са най-засегнати, от тези, които в момента се затварят, защото, да кажем, в сектора на нощните заведения очакванията са по-скоро да останат затворени, затова част от тях са прибегнали вече към освобождаване на част от персонала. Но междувременно, както се освобождават хора, така и хора намират работа, защото, да кажем, големите магазини и хранителни вериги търсят в момента хора за работа. Логистиката търси също хора за работа, доставките също търсят хора. Така че това е един процес, в който непрекъснато някой губи и друг пък намира работа в този момент. Днес цитирах и ще си позволя пак да погледна, за да бъда точна. Регистрираните в момента безработни са 225 475 човека. Лекарите са тези, които се търсят най-много на пазара на труда. Така ми се струва в момента. И здравните работници. Да, и здравните работници. Как стои въпроса с това? Бюрата по труда и борсата, трудовата борса, може ли да помогне да така справедливо да се намерят решения за тези работни места? Специално за лекарите трудно, защото ние безработни лекари няма. Няма, да. Така че със сигурност за лекарите се търсят всички възможни резерви, включително, знаете, студенти, доброволци, пенсионирани лекари, медицински лица, които работят в други, да кажем, медицинските сестри от детските градини, на много места са командировани в болниците, за да помагат на COVID-отделенията. Така че търсят се всички възможни резерви. Важно е да подчертаем обаче, че това, което сме поели като ангажимент, мярката с плащане на 1000 лева на всички, които работят на първа линия, продължава и в момента осигуряваме пари за следващата година. Много хора, които се разболяват от COVID, продължават да ходят на работа, защото нямат симптоми, не са тежко болни и поставят на риск хората, с които работят в фирмите и на работните си места. Но, разбира се, това е изключително здравен проблем. Отчитате ли обаче този риск? Има ли как този процес да бъде спрян?
трудно, ние няма как да го засечем този процес, защото чуваме за такива случаи, но не можем обективно да го измерим и да видим колко и какъв процент от хората не се изследват в момента. Точно за това непрекъснато призоваваме към отговорност и непрекъснато призоваваме към това хората да не се опитват да излъжат системата, защото опитвайки се да излъжат системата, всъщност лъжат един друг себе си. Инспекцията по труда може ли да приоритетно да работи по такива сигнали и да прави проверки? Или това не е в нейните правомощия? Това не е в нейните правомощия. По-скоро трябва да се подават сигнали към РЗИ, които евентуално биха могли да ги проверяват. И това трябва да направят хората, които се съмняват, че колегите им са болни, например. Да, но пак апелирам по-скоро не към това ние да се преследваме един друг и да подаваме сигнали един за друг, а по-скоро да си дадем ясна сметка, че колкото по-малко се опитваме да се излъжем един друг, толкова по-бързо ще можем да овладеем пандемията. Добре, благодаря ви за този разговор в студиото на Още от деня. Социалният министър Деница Сачева. Останете с нас, ето как продължаваме. Живот след COVID. За националната кампания на Българския кардиологичен институт говори професор Николай Димитров. Как се живее след COVID, когато болестта е отминала? За това сега ще говорим с професор Николай Димитров. Здравейте и добре дошъл в нашото студио. Добър вечер, здравейте. Една голяма група хора вече преминаха през болестта. Напълно оздравели са или се възстановяват след тежко прекарана болест. Какви последствия оставя COVID в организма? Видно е, че инфекцията от COVID-19 не е обикновена вирусна инфекция и тя засяга повсеместно нашия живот и пациентите ни. Затова ние създадохме една такава кампания, която е национална кампания в България, Живот след COVID. Очевидно е и е ясно на всички лекари по света и на учените, че COVID-19 засяга, след като преболедува човек, дава много осложнения от страна на сърцето, белия дроб, бъбреците и мозъка. Едни от основните, така бих казал, топикс на засягането на COVID-19, това е сърдечно-съдовата система. Като основните направления в това са ритмните и проводни нарушения. Също така провокира хипертония, високо кръвно налягане. От друга страна засяга и малките съдове, както на сърцето, така и на белия дроб. В сърцето те създават така микротромби, а също така и белодробен тромбоемболизъм в белия дроб. Да не стресираме много хората, да, защото едва ли всички прекарват болестта в тежка фаза и едва ли всички достигат до всичките тези проблеми, които изброявате вие. Можете ли да кажете какъв процент от преболедувалите имат такива изменения, които споменавате? Вие отбелязвате много правилно, че това зависи от тежестта на заболяването, как хората са го прекарали. Ако те са прекарали леко заболяването, т.е. останали си вкъщи, имат субфебрилна температура, кашлица и общо неразположение, това само по себе си води до по-малки осложнения. Тук става въпрос за хората, които са прекарали по-сериозно заболяването, имам предвид в средно тежко и тежко състояние, които са били в болница. Тогава нямаме никакво съмнение, че голяма част от тях, определено между 37 и 43%, имат някакво осложнение от страна на сърдечно-съдовата система. Като, нали, тук става въпрос, че когато правите национална скринингова кампания, това става въпрос не само за физикален преглед, т.е. с слушалка и лекар. Тук става въпрос да се прави скенер, тук става въпрос да се прави магнитен резонанс, прави се високо специализирано ехографско изследване на сърцето, което се прави с специален ехограф 3D, се казва миокарден стрейн, където се търсят дискретни нарушения в кинетиката на миокарда, което обаче може да доведе дългосрочно до сериозно увреждане на пациента. Тоест, вие препоръчвате пациентите, които са прекарали средно тежко и тежко болестта, да бъдат изследвани по този начин, по който вие описвате. Колко месеца след като са били излекувани, трябва да бъдат наблюдавани? Ще започна от началото на въпроса ви. Тук става въпрос за това, че ние имаме огромен опит в Българския кардиологичен институт. Ние имаме 15 центъра, от които 8 са доболнични и 7 са болнични. Имаме огромен опит до сега, над 3000 пациенти са минали през нашите кабинети. Имаме записани до края на февруари пациенти, които чакат за такива прегледи. Тоест, тази огромна информация се обработва и се стратифицира риска. Тоест, казва се какъв риск имат отделните пациенти. Така че да може ние да им дадем добро качество на живот. Доколко ще продължи това? Аз не мога да кажа. Както виждате, ние караме втора вълна.
Говори се за трета или поредна вълна от COVID, така че това нещо ще продължи дълго. Не знам колко, но със сигурност ще е дълго. Говоря за всеки един пациент. Доколко месеца след като е преболедувал, той трябва да бъде внимателен, да се обръща към лекаря си, лекуващия лекар, за да може да проследява тези състояния на сърцето, на мозъка? Самото му състояние му дава на него сигнали, как той трябва да, как той се чувства. Обикновено хората чувстват умора, задух, неразположение. При правенето на клинични изследвания се вижда нарушение на липидния статус, имам предвид повишен холестерол, триглицериди и също така въглехидратния статус. Намират се дребни, но много важни прогностични белези, като да речем такива изследвания като ДДМР, като феритин, които са много тънки, но ни дават на нас като специалисти много точна представа какво ви чака вас. И затова сме ние. Това е двустранен процес. Както вие ме търсите, така и аз активно, за да мога да ви помогна. Добре, да говорим за тези случаи, които са по-леко прекарани. Какво трябва да правят хората, които са си били вкъщи, прекарали са по-леко болестта, но въпреки това са били, да кажем, няколко дни на легло с по-висока температура? Какво трябва да имат предвид? Трябва ли да приемат по-специални медикаменти? Заговори се за препарати, които разреждат кръвта. С кого трябва да се консултират? Могат ли сами да предприемат някакви, да кажем, лечения, които не са свързани с рецепта от лекар? Вие ме наведете на мисълта за това, че ние в момента сме слаби, защото малко сме разединени. Има различни школи и както виждате, няма единна терапия за лечение с COVID. Една школа пробва едно, друга пробва профилактично, трето лекарство, но ние не си говорим. В това отношение в нашия институт ние имаме изключително голям опит с профилактично взимано лекарство, хидроксихлорохин, който сме изследвали много хора, 1700 души. Публикували сме в едно списание с много известен фактор, то се казва New Infections and New Microbes, който за достоверно се публикуват тези данни и казваме, това е нещо, което профилактираме. От друга страна, излезе ваксината. Разбира се, че трябва да се вакцинираме. Това е второ много важно нещо за постигане на така наречения стаден имунитет, за да може да преодолееме тази инфекция. Но само по себе си ние имаме механични средства, като да речеме маски, социална дистанция, която пазим и в частност с вас. По този начин ние имаме тройна защита. Едната е, разбира се, ваксината, другата е социална дистанция и третата е медикаментозната. Очакваме от вас някакъв съвет сега. Не всички са преминали през болестта. Освен ваксината, какъв е начинът на живот, който трябва да водим, за да можем да подкрепим организма? Дори и медикаментозно са средства, които могат да се закупят без рецепт. Без рецепта не може да се взимат медикаменти. Нали, нека така да бъда коректен. Аз говоря за витамини. Да, витамини могат да ги взимат от природата. Нали, оттам е най-добре да се взимат. Нали, макар и че тук е зимен период в момента. Но всички знаем, че трябва да се спазва природосъобразен начин на живот. Това е ясно. Да се прехранваме, да не злоупотребяваме с алкохол, да не с тютюно пушене и с други стимуланти. Но тук това е при една обикновена грипна инфекция. Тук става въпрос за COVID-19. То е изключително коварно заболяване и дори хора, които нямат никакви оплаквания, при малко задух и тежест е хубаво да направят един скенер, защото той веднага уврежда белия дроб. И това нещо по някой път човек не може да го хване. Трябва да отиде на лекар, който да му акцентуира вниманието. Не искам по никакъв начин да звуча негативно, но това е биологична война и това трябва да го знаем ние. Ние сме във война. Добре, нека още веднъж да кажем, че вашата програма се казва Живот след COVID, Български кардиологичен институт. Къде хората могат да се запознаят с програмата? Къде е публикувана тя? Или как ще се реализира? В какъв период от време? Тя върви вече повече от 6 месеца. Има я в уеб сайтовете, където може да се докосне от всички хора. Това е разпространено от София до в нашата центъра, от София до Бургас, Варна, Ямбол, Велико Търново, Търговище и разбира се Плевен. Професор Димитров, вие ще се вакцинирате ли? Да. Определено ще се вакцинирам. За да бъда коректен към въпроса ви, който задавате, значи аз изкарах COVID сравнително лесно. Проверих, имам антитела, IgG и IgM. Но ще си направя консултации, ще се вакцинирам със сигурност и препоръчвам на хората да се вакцинират, защото това е 21 век. Само не забравяйте, че ако ги нямаше вакцините, 1900 година средна продължителност на живота е било 40 години, а сега е вече двойно. И това е една малка
причина за нашето дълголетие, именно и добрия имунизационен календар, който ние имаме и особено в нашата страна. Добре, много ви благодаря за участието в нашето предаване. Така завършваме днес. Довиждане от нашия екип. Благодаря ви.